Нашите грехове и на дървото понесе нашето проклятие. Дървен кръст. Не забравяйте. Прекрасна песен, нали? Слава на Бога. И ви желаеме благословена. Благодаря за всичките поздрави и благословения. Благодарим ви. Обичаме ви всички вас. И до скоро. Подгответе се за ураган на Светия Дух в България. Ама подготовка активна. Пост, молитва, вяра в името на Исус.
Амин. Амин.